Здравейте, YouTube! Днес ще ви покажем как да започнете като нови герои. Ето ги и четирите класа, които може да бъдете. Сега аз ще бъда Хелър. Всичките класове са сравнително добри. Рогът се хелва когато доджне. Това е много лесно, може да се биете босове, дори на по-нисък левел, като 20. Лариорът има много силен демидж и доста кръв, което е перфектно. Хелърът също има доста демидж и има self heal, което също е идеално. Мейджът има доста демидж, което за началните левели е добре. Така, тук може да сменяте цвета на кожата, косата, както да сменяте косата. А тук си избираме името на героя. Както виждате, моят приятел ще бъде Хелър, аз мисля да бъда Лариор, за да ви покажа най-доброто начало за класа, който по принцип повечето играчи играят. Самият аз почнах Лариор. Както и аз. Надявам се да ви харесат нашите типове. След като направим героите, ще ви покажем. Ако искате, може да използвате нашия имейл. И един съвет, когато справите нов акаунт, направете се по-старичък, за да може да ви се отключи на повечето сървъри. Да, ако сте родени по времето на Втората световна война е предимство. Но иначе това вече показва на шегата, разбира се. Правите се наистина над 18 години. Ще ви са отключени и повече сървъри. Така. Ето го и моя, готов е, натискам логин. И ето така, ви са отключени сървърите, защото ако сте под 18 имате само тези 5. Така че, така по-добре. А тези не ми са отключени, защото тези двата са португалски. А тези са... Той е филипински. А другите са... Така. Сега ще логнем с героите ни. Ще влезем в Галамът. Добре, нека за начало, ако не знаете какво да правите, да отидете насам. А ако знаете, извинете за музиката. Ако знаете, не дейте го минавайте. Ще изчакаме музиката да свърши. Това се върши. След 2 дена. Така, ето го един от админите, това беше Artix, но няма значение. Извинете за гадния звук. Така, в началото тук ви учат да се биете. Ето има ги магиците. Първата на Хелъра е Хел, разбира се. И ето ме, вече съм второ ниво. И този хел дори на първи левел е доста ефективен, само искам да добавя. За начало най-добре да дигате при гаргойлите, но трябва да изчакате малко, около 5 левел да качите, защото иначе доста трудно ще го убиете, като рискувате те да ви убият. Така, това е един от чудовищата на дете. Тук ще ви науча да сменявате мишите. Така. Разбира се, преди да започнете да минете, трябва да прочетете указанията, за да можете да разберете горе-долу какво трябва да правите. За да влезем тук, трябва да станем 3-то ниво, така че ще дигнем малко ниво, преди да влезем. Около 5-то ниво, след като си направим тази поредица, това ще бъде поредица на части, ще ви покажем как да започвате като нови герои. Като станем 5-то ниво, ще ви покажем Юлгар Шопа. Там е сравнително един от най-добрите оръжия за начинаещи и са ефтини. Може би има шанс скоро да излезе нова версия.
на Да, клипа, която да е на английски език. Но, за сега нямаме такива планове. да, трябва да бием още малко човечето, за да минем квеста. Ето, така минахме го. Връщаме се. И взимаме наградата. Дигнахме ниво, станахме трето. И взимаме следващия квест, за който ще ми трябва моят приятел Кентавър, за да може да убием този червен дракон. Черен дракон. Сега ще го видите. Факт е, че Хелърът може сам да го бие, но малко по-голям него. Съм искал да го добавя. С моя герой Ексмит аз го свалям на един удар с мейдж клас, а с рог на 2. Но разбира се, сравнително бързо. Няма нужда от Кентавър, защото тук сме повече, пък аз имам и хел. Така че ще може да се оправим. Кентавър сега ще минава първия квест. Да, ние минахме втория, което е сравнително добре. Надявам се да ви помогнат. Да, надявам се тази поредица да ви помогне. Така, сега ще помогнем на Кентавър и той да си ги мине и ще покажем някои други неща. Вече съм трети левел, а между другото в тази жена има съндъчето до нея, има много готин шоп с много готин айтем за начални играчи. Тази брадва е много предпочитана. Забелязал съм, че и герои, които са 20 ниво я ползват. Да, ефтина е и много добре изглеждаща. Да. Но може би ще се вземем чак на 8 ниво, защото не ни стига. Сега в този квест, на който съм аз, трябва да спасим замъка от този черен дракон. Невъзможно е да го убия сам, но за това ще ми помогне моят приятел Ексмит. Така. След това, може би ще ви покажем най-доброто място за вдигане на нива. При малко. И най-лесният начин да изкарате пари, което е при гаргоините. Не само, има един квест с Magic, с един став, който може да го продадете за 12500 голд. Да, сега ще ви покажа. Вече зависи, ако не сте изпълнили мисиите на Sword Heaven, порталът ви е с ключодейща. В случая на Ексмит аз съм ги изпълнил и за да отидеш трябва да напишеш ето това. Така, пишете join Bandit портал. Портал Bandit. И така се отива там. Ето тази жена, взимате мисията, от която пада едно ставче, така да го наречем, което се продава за 12 000 и тази мисия може да минавате по един път на ден. Да, тя е дейли мисия. Ако сте Хелър, може да задържите стафа първия път или меч. Зависи, ако сте Хелър или меч, може да задържите стафа. Ако предпочитате стафове. Но в тази игра няма значение с какво оръжие си, зависи дали ти харесва. Да, и зависи как е енчантито. Да. За Лариел най-добрите енчанти са всичко за файтър и ако искате само едно за хибрид или за за ролк. Така, все още изчакаме да изпълним квеста. Ето, сега ще какво още. Така, продължаваме да го минаваме. Събрахме се Ето. доста хора вече. Дигнах четвърто ниво, което е сравнително добре. Тук е за... Готово, аз минах квеста, не знам дали приятеля не го е минал. Сега ще мина. Да, и аз го минах.
Ето сега той ще ви покаже как да... Само да обявим това. Само да ви обясня нещо, новите, които не знаят. Това е за левел. Ето пише колко експириенс ви трябва, също го има в проценти. А това е ранг. А ранкът е за самия клас. самият клас, за магиите и колко да са по-силни. Когато отигнете по-голям ранг, ще ставате по-силен и ще Ето имате ги. повече магии. Ето ги магиите. На ранг 2 взимате тези, на каквото нищо взимате и на 5 също. Пак така се минава от квест, както ви показах, се взима и се връща. Взимате стафа, ето мисията става червена. Искате Save Your Item и 12500 и го продаваме. Така можем да си вземем някои айтеми, примерно тук, които според мен не са най-красивите. Добре изглеждащи, така да им наречем. Няма красиви айтеми, но други шопове има. За начало аз ще си взема Hunter's Dagger. Не знам приятели ми какво ще вземе, ще ги купна. Аз може би ще отидем до Sword Heaven и да ви покажа още нещо. Между другото, в Юлгар има готин шоп, който за начинаещи. Прекрасен. Извинете за грешката ми. Ето тук има много добри брони, Suggestion Shop и Legendary Shop. Ето някои оръжия, които може би ще ви харесат. Още един факт забравих да ви кажа. В началото почвате с 200 AC. Иначе то си купува с първи. Ето този слот е хубав, но не стига 10 AC. Както и този. Сега ще харесаме нещо и сигурно ще го вземем. За начинаещи най-хубавите шопове са Armor Shop и Weapon Shop. Вече на още малко повече ниво и си взимате. Сега ще ви покажа броните. И хелмите, както оръжията видяхте. Така, това е всички оръжия от Suggestion Shop. Сега да легендарито. Така, има добри оръжия. Интересното за този шоп е, че е един от малкото, които са още от бета версията на играта, т.е. от началото. Аз самият съм почнал с оръжие от този шоп. На Кентавър и на още два героя. Както и аз. Разбира се, аз тази игра я знам от много малък. Този слот ми допада много. Не ми стигат горе. Така, ще спра да ви показвам. Защото се сети за един хубав став, който може би на вас ще ви хареса. Ще отидем до Arcane Brawl. Ето тук. Тук е затваря. Тук има шоп. Ето го има. Така. Взехме го. Сега сигурно ще отидем да го енчантим, въпреки че нямаме много голямо ниво. Това не ми трябва вече. Стрелваме. Така, сега ще ви покажа откъде са енчантите. Ще вземем енчанти за Healer, има за Fighter, Healer и другите ги виждате, разбира се. Така, ето Healer тренера. Ако сте мембър, може да вземете Upgrade Shop, примерно ако сте Healer или сте мембър, както вече казах. Има Upgrade Shop за Healer клас, но по-добър. Така, ето е, че така,
Най-мощните енчанти за сега са за 4-то ниво, а ние сме